Здравейте с темите, които ви вълнуват и въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Марио Развигоров пита дали се потвърдиха появилите се в интернет новини за уволнението на Лоренцо Саси от Ферари, човека, който отговаряше за развитието на задвижващите системи през последните години. Може ли това да повлияе по някакъв начин на развитието на задвижващите системи, на двигателите на Ферари в близко бъдеще? Благодаря за въпроса. Темата е наистина много интересна, а Лоренцо Саси може би не съвсем коректно тук и там се е появила информация, че е уволнен. Той просто самичък е поискал да продължи кариерата си в развитието на двигателите за серийните автомобили и всъщност получава една нова позиция в цялата структура на Fiat Chrysler, която му дава възможност да работи по двигатели и за Jeep, и за Chrysler, и за Fiat, и за Ferrari, и за всякакъв вид автомобили, като се смята, че опита, който има и таланта, който безспорно притежава, ще помогне на цялата група да направи една голяма крачка напред. Маркьоне лично е одобрил това преместване, тази трансформация и създаването на една група от специалисти около Саси, която да работи в тази посока. Така че в някаква степен той в общата иерархия на концерна е направил доста сериозно издигане, но в същото време, естествено, екипа за Формула 1 губи с това, че един толкова добър специалист като него го напуска. Сега, оставя един добър отбор от познавачи на техниката Саси, които ще работят по развитието на задвижващата система и през следващите две години, евентуално до 2021, когато, нали, ще бъдат променени отново двигателите в Формула 1, тогава може би ще се търси някаква нова структура, но се смята, че в този период трудно биха могли да бъдат направени вече големи грешки. Да, може би стъпките, които ще се правят, няма да са така впечатляващи като това, което Ферари извърши през последните 3 години, бих казал, защото Ферари бяха доста назад през 2014 година спрямо Мерцедес и стъпка по стъпка, особено последната от тях през този сезон, през миналата зима, са наистина впечатляващи в развитието на двигателя, на цялото задвижване, на интегрирането между задвижваща система и шаси. Нещата са много, много добре структурирани, така че Лоренцо Саси просто прави една крачка напред в своята кариера, а пък Ферари просто ще направи всичко възможно, за да не загуби от неговото преместване в други структури. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.